Колко се разкрещял, бе? Боли ме, не мога да изкара, бе. Кое не мога да изкараш и откъде, бе? Пръстчето учиш. Дърпай. Абе ти клип ли правиш, бе? Дърпай. Дърпай. Абе, стига, бе. Дърпай. О, боли, бе. Боли, каза. Ни ми, бе. Как ти помогнеш? Троши го, бе. Кое да троша, бе? Ми шишето, кое? Ако искаш пръста, откъде я знам? Как пръста да троша, бе? Абе, стига, бе. Боли, бе. Сега си спи с шишето. Абе, стига, бе. Не мога вика да го изкарам. Не, ние ще ги вземе, бе. Аз ще ги носим на папка, да се А, вика. на папка да е на трунци и за мене. Разбрах. Айде, Любчо, въди го. Въди го, ще ти няса. Сега се усмихни, поне за край. Не, Строша. не, Строша. не. Не, бе. Абе, не, бе. Не. Мало ми. Строша, бе, не, бе, не, бе, там, май.